искат да дадат торта. Честита, стотна, месечна среща на всички от Couchsurfing София. Стига пляскали. Много благодарим за самоотвержието и постоянството на Божо и Злати, които вече толкова години ни събират всеки месец. Не само за местни срещи, и за всякакви други събития. Никога не се отказват и в цената на всичко продължават да поддържат тази инициатива. Ако не бяха те, групата не ще да загине. Много ви благодарим. По този повод имаме торта. По повод на нашата стотна среща. След малко ще я разрежем. Обаче освен всичко сме подготвили и ни подаръци за Божи Злати, за да им благодарим и за да можете да запомнят и да знаят най-вече, че всички ние много ги обичаме и сме много благодарни. Подаръците са ето такава раничка, която специално... Това е бродерия, за да се задържи задълго. Има такава раничка и за Божо, и за Злати. Освен това, тук имам едни картички, които да ознаменуват събитието днес. Искам всички, две картички са, нали, една за Божо, една за Злати, примерно. Искам всички да напишат думички за благодаря. Коя е за Божо, коя е за това? Няма значение. Аз съм сигурна, че те ще но няма значение. Внимавай с сексуалните пожелания. И момичетата да внимават. Една картичка като пространство няма да стигне, затова поръчах човек за векли. Освен това, има ние такива готини шапки. Ала Божо! Боже, трябва да смениш бялата шапка. Дай на мен. Има хартийка вътре, защото са съвсем нови. Които са със същите емблемки, пак са избордирани, за да се запазят задълго. Надяваме се, че като ходите по чужбина и се разхождате из градовете и организирате срещи там. Да показвате колко са готини софийските калци. Браво и на прожектора. Браво на всички, защото всички дадоха своя принос. Освен това, Адам ме помоли, Адам участва в всичко, нали, като идеи, ми помага и така нататък с всичко. И той ме помоли да изработя значки, ето тези, 100 на брой, за днешната среща, който дойде, да си остане като спомен. И благодарим и на него специално. Да, благодаря. Той казва, че всички много му липсват, праща поздрави на всички и много държава, че не може да бъде. Особено на момичетата. Особено на момичетата искаш специално снимка само с всички мадами в София. Ако можеш. Само по шапки. Кой както? Аз ти казвам как ги иска, пък какво ще получи, друг казва. То всички го знаят, да. Това не е тайно. Добре, ами аз свърших. Да нападаме това. Хайде.